Здравейте, хора! Днеска забелязах, като се търсих какво да гледам за клипчета, за да правя нещо в YouTube, открих едно клипче, 5 скрити факта на Google, и едно от тях беше една видеоигра на име Champions Island. И вие трябва да напишете Champions Island, без това Google, защото няма да ти излезне като напишеш Google. Така, вие трябва да натиснете ей тук и започвате игра. Чакайте, че то ми се махна. Така, и започвате истерията на играта. След това по-скоро е японско. Ма дайте го на аниме, моля ви. Японци, направете го на аниме. Какво е това? Какво е това? Тениси, рugby, скейтборд, тичане, плуване, стреляне и катерене. Така. Намалям. Така, значи всичкото това е спортно събитие. Както сега Олимпиадата по Франция за Евро 24. Местете джойстика за придвижване. За действие докоснете бутона вдясно. Добре дошли на острова на шампионите. На всеки 4 години най-силните атлети в света се събират тук, за да се състезават. Елате при червената. Добре, всичко не е ясно, не ни е нужно за инструкциите, защото знаем какво да правим и не ни е нужно. Разбрахме, че това е острова на шампионите и на всеки 4 години идват точно да се състезават. Както преди беше Рим, Гърция, в планината Олимп, където на всеки месец се състезават вместо да се бият. Ама след това се е решил на 4 години, защото нямаха време. Почваме. Така. Ние трябва да играем. Значи, като местиме се мърдаме и като натискаме бутона, играем за силен изстрел. Трябва 3 точки. Как да го направя, докато преди малко не ми даде? Yes! Знаете ли, има интересен факт, че тенисът на маса печелите. Не, че печелите. По-силни сте. Може ли да е... Така, не ни е нужно, защото бързо чете. Аз не мога да чета бързо, защото да ви казвам какво. Така. Пишете част 2, ако не успеем да минем всичко. Така. Аз понеже съм скейтърка, затова то си има четане. Тануки, великият шампион по каране на скейтборд. Аз съм великият шампион по каране на скейтборд. Еленчо Безкратчо. Моля. Така. Сега минаваме в някакъв модерен китайски град. И ако се чудите какво е това, чакай да отчита в магазина. Ако се чудите какво е това на върха, ще ви го покажа с пръст. Корами Танго.
едни от най-известните сладки ястия в Япония. Преди нямаше сладки, затова са правили корами тангота. Много често се използват за десерт, а и понякога на фестивали. Така, състезание. Така. Карате да скейтборд. Джойстик за предвижване. Бутоник. Не е нужно. 3, 2, 1. Давайте. Опа, пребех се като пача. Така. Ако искате още такива факти за Google, смисъл игри и такива, пишете долу в коментарите и аз ще гледам от хората. Има един такъв канал. Не рекламирам, просто давам да и вие да използвате тези игри. Така, повтарям, че ако искате да играете тази игра, вие трябва да напишете в Google Champions и след. И пребих се като пача. Опа, съжалявам, че казах пача. Така. Не се Ще грозда ти донеса. Не, по-късно. Съвсем... Сега да ти донеса. Не искам, защото играя. Ама аз искам да донеса и ти ще ядеш, като си играеш игра. Ремет... О! Това... Знам, че това означава, значи, че сме спечелили. Така, сега ние сме най-добрите по скейта. Поклонете ми се! Аз съм най-добрият по скейтборд! Така. Играем от... Сега ни... Не. Ние играем от 7 минути. Така. Донеси ми грозде. Ама съвсем ти ли е? Дайте гроздето съвсем ти ли е? Да, много хубаво. Може да глуташ снимките, аз така правя. Не, благодаря. Така. Нямам друго грозде. Не искам. Така. Сега да прочетеме великият шампион по каране на скейтборд. Котката Късмет. Късмет. Ама те защо са кръстили буквално българска дума късмет? Това нормално ли е изобщо? Така, второто ще бъде ръгби. О, прасковите срещу лавите. Мисля, че разбрах. 3, 2, 1, старт. И ако правите така, както аз правям, не се знае дали ще успее изобщо да направите това или ще успеете да направите същото това, като гледате това клипче и... Миличка, пречи ми това говоря на високо. Знам. Така. Опа. Huge mistake. Сега късмече бягаме от тях. Yes, печелите. Така. Спечелихме. Което още по-добре, защото сме близко. Доколкото си спомням, веднъж когато забелязах, че брат ми игра тази игра,
имаше някакво заключено място, което трябваше да събереш поне 4 такива. Ето го. Какво е това? Заключено е. Може би трябва да намери базата на моя отбор. Ето ги. Защо не мога да ме... О, не! Какво има? Капитанът на отбора Момотаро е изчезнал. Как ще играем без него? А днес е големият матч. Обречени сме, помощ. Съжалявам. Запазете спокойствие. Може би аз ще успея да го намеря. Ще направиш ли това за нас? Това се казва отборен играч. Маймунката последно го е видяла да върви на север към планината Катерина. Добре, разбрахме, че трябва да отидем, за да включим вратата, трябва да открием капитана на отбора, който е на север. В смисъл има предвид катеренето, спортното катерене. Ето, отиваме. Какво е това прасковали? Мотаро трябва да е минал от тук. Още една праскова, явно се движат в правилна посока. Още праскови трябва да е наблизо. Не, трябва да отидем там. Ама е заключено. Здравей, Морни пътнико. Да. Добре. Да, може да се поканя да починеш в скромния ми бъдещ избор на едното. За какво ми е? Още читания. Аз къде влезнах? Коя е тая птица? Добре дошли в Джоджото по Катерене. И какво е това? Така. Имаме вече 2 спечелени писма. Айде по Катерене. Ясно. Брат ми беше най-добър по Катерене. Мама! Yes. Имаме време, което е зле, за първи път играете. Не! Ама, защо ми е хлъзга в контролера?
Аз със съпруга се запознах в Москва, състезателство конен спорт и там вече български спорт си говорим така. Той ми каза, че не познава, аз си спомням тук. После се видяхме вече на срещата на този вид, който правеше на приказката. Всъщност 81 година е последното ми състезание, като започнах да тренирам конен спорт. Не бе! Може обаче не може когато. Не! Времето. Ох, пак ще играя. Значи, ако успее да напредажа твоя ботъл, ще го направя на Не, пишеш. пречи ми това. Стримваш ли в момента? Да. Сигурна си? Моля те, не пречи ми. Не спирам. Стримваш ли, дали записваш? Да, записвам. Така, игнорирайте баща ми какво казва. Защото не е част от видеото. Така, имаме много Не, време. пречи ми това. Излез на терасата, гледам телевизия. Няма как почивам. да излезна, защото в момента имам време. Добре, приключвай с това повече нещо Yes! направи. Печелите. Добре. Или с кола, или при брата, просто ми пречи. Там ще говорете след. Така, спечелихме още едно надписче. И си искам телефона след малко. Няма как да стане, защото играе. Така, спечелихме пак Олимпиадата или каквото и да е това. Сега какво и да е това, не знам от какво. Ей, той прилепша ми каже ли каквото. Здравейте, късмет. Откъде знаеш името ми? Аз съм голям почитател. Хихи. Гледам всички неверни, ама за какво ми е нужно? А и се чудя защо играте на български. Така играем от 17 минути. Пак ли има? Така. Мисля, че котката се казва Късмет, защото поне сме късметлици, ако сме успели да я минем игрите още от първия път. О, той е един е без крак. Как така 30 точки има? Той е без това е много пръгав. Yes. Yes! О, я, бейби! Само защо не мога да се движа контролера? Водиме с повече, което е още по-добре. Знаехте ли, че националният спорт в Китай е пинг-понгът на маса? В смисъл тенисът на маса. Yes! Печелихте! Което си е още по-добре, защото той мами, ако използва ръка за... И пчела. Ни напада. Така. Махаме се заради тази грозна пчела, която щеше да ни нападе. Но още по-добре сега, понеже защото се махнахме от пчелата. Сега. Ама аз не искам пак да играя. Изход. Нищо повечето си имах икче за изход. Пайса не мога да мръдна.
Тук ще вали котките мрази. Котката късмет мрази. Дъжд. Какво е това? Не влизай! И сега май се гличнахме. Ма каква е тая врата? Присъединете се към отбор, за да видите класацията. Това е класация, откъде да знам? Класация от Слави the Clashers. Само да увелича и така и готово. Така, в момента имаме 1, 2, 3, 4 победи. Искам да пробвам сега на някоя трудна. Например, поплуването. Така. О, имаме и карта. Отвор на шампионите. Остров на шампионите. Оттахине, великият шампион по синхронно плуване. Какво е синхронно плуване? Не знам, може би и танц. Плуване. Само да питам нещо. Ето този човек, в смисъл птицата, малко изглежда като крот, само че в аниме стил. Тъпото, че не ме бива много в танците. Така ли трябваше? В смисъл, котката е жена. Аз си мислех, че е мъж, като я видях. Добра игра. О, спечелихме! Аз мислех, че това буквално е невъзможно. Тук почти да се каже, че сме завършили целия остров. Така да тръгнем. Мама мия, ама то защо е навсякъде? Не ми е нужен компаса. Айде сега да играем сега по тичане. В смисъл по бягане. Аз ще казвам тичане. Ми е така. Мързима.
правила. Избягвайте Ще се видим след 20 000 години, след като прочета правилата. Така, готови сме. Игра. И си изхъбих първата сила. О, забързах се. Което си е добре. Първо съм. Трябва да набягам. Първа съм. Ама излязна. Което си е още по-зле. Трето място съм. Моля. Пак. О, докоснах едно препятствие. В смисъл, се ударих на едно препятствие. И пак. Край. Направих много лоша игра преди. Резултат. Нищо. Що? Излизам. Не сме видяли целия остров все още, защото ни оставя точно последен байом. Значи ни остават последни 2 байома да ги завършим. Така. И сега ние трябва да отидем направо, за да отидем при стрелбището. Мале, той е буквално открити правила. Оцелете мишените, за да победите шампиона преди времето да изтече. Джойстик за придвижване, бутон игра за стрелба. Ама аз не мога да се движа. Ау, помощ. Не.
Спечелихме го! Печелите! Което означава, че ни остава един бал да завършим играта. И аз трябва малко повече да съм бърза и штрекна. Което означава, че ако спечелихме последния байл, ще има продължение до видеото, което не се знае дали ще продължи пак до 1 час. Остава ни само да спечелиме играта по бягане, което за мен лично е най-трудно. Не. Край. Още една лоша игра. Висок резултат 58 секунди. Значи, трябва да станем на 40 секунди, за да можем да се първи. Или пък по-скоро на 10-та секунда. Което физически си е невъзможно. Добре. Пак ще играеме. Трябва да бягам от копаните и да не излизам от линията. Станахме доста бързи. И се загубих къде съм. Трето място. Искам да съм първо място. Значи, трябва да се забързвам с палците, за да станем на 40 секунди. За да може просто да не таковаме, да не загубиме. Излизам. Когато по-расна, ще стана великият шампион по маратон. Няма как да стане, защото аз съм най-добрата по маратон. Но хора, смятам до тук да спреме с видеото и пишете долу в коментарите дали да направя втора част на това видео на Champions Island. Не забравяйте да се коментирате, абонирайте, лайкнете за моя канал и не забравяйте палчето нагоре. И от мене само казвам чао!